на Утро Северозапад. От 8 до 10 на живо. Добро утро, Северозапад! Добро утро, Северозапад продължава. Слушате ни на живо и по Хит Радио Гама на 96.7, както и по радиомелодия не ни слушате в момента, но пък ни гледате в мрежата на MS News. Продължаваме с политика. Изборите свършиха и е време за равносметка. При мен в студиото за такава равносметка, как протекоха изборите за Възраждане, ще говорим с господин Валери Сираков. Добро утро! Добро утро! Кажете ми, господин Сираков, как протекоха изборите за Възраждане? Първо нека да започнем от Видин и след това и на национално ниво, защото се оказахте изненадата на тези избори, както си говорихме с вас в... Само първо да не пропусна, да не забравя. Искам да поздравя победителя в изборите на национално ниво. Честито на госпожа Херо Мустафа. Тя спечели изборите и то доста убедително. Ако се върнем на Видин, видяхме за сетен път, че хората са безкрайно уморени. Хората не искат повече избори. И с това се обяснява и ниската избирателна активност. Ние получихме почти 1000 гласа, което лично мене ме разочарова малко, защото положихме доста усилия, но пък този резултат не даде възможност Северозапада да има представител в българския парламент. Става въпрос за представител от партия Възраждане. Но въпреки това ние имаме 13 човека, 12 плюс 1, което си е апостолска мисия. Да. Какво? И аз съм сигурен, че ние ще се представим много добре там. Какво ви костваше всичко това? Знам, че беше доста трудно да се преборите с мейнстрим партиите, както се казва, както обичам аз да говоря. Това, което най-малко ни костваше, бяха средствата, защото ние с такива не разполагаме. Значи, ние правим възможно най-евтините избори. Нито плащаме на застъпници, затова и нямахме. Нямахме достатъчно, защото където има застъпници е видна разликата в гласовете, което още веднъж показва, че има начин да се прави манипулация на резултатите. Въпреки всичко, Възраждане е в парламента. Предстои да видим и да чуем речта на нашия председател доктор Костадин Костадинов. Аз обещавам на всички, че тя ще бъде разтърсваща. Кога я очакваме? В първия ден при откриването на парламента. Тогава има изказване на всички председатели на групи. Очертава се една абсолютна дисекция на политическото пространство, като ние ще започнем с партиите, които са вътре в парламента, защото виждаме, че от сега се очертава желание за някакво игнориране на Възраждане, но аз им обещавам, че просто няма начин това да се случи. И не само аз. Ние имахме национален съвет, знаем какво ще правим, ние имаме програма, тези, които са гласували за нас, а и не само те, знаят какво представлява тя. Те много добре помнят ние какво сме обещавали по време на трите предизборни кампании. Възраждане по това се различава от другите партии, че винаги каквото мисли го говори, а това, което говори, го прави. Сега много хора ще се убедят, че ние не приличаме на други предишни партии, които бяха представени в парламента и се зовяха родолюбиви и така нататък. Така е. Имаше такива. Добре. Те сега са в политическото небитие.
Защо според вас това се случи? Защото излагах хората, които ми вярвах. Ние тази обица сме си я закачили на ушенцето. И това с нас няма да се случи. Много разчитат да стане това, но няма да стане. Какви са приоритетите на Възраждане в този парламент? Каква ще е ролята на партията там? Първо ние трябва да видим как ще се ситуира пространството вътре. Знаят се бройките на депутатите. Ние сме вътре, за да започнем постигане на българския национален идеал. Ние сме го говорили много пъти. Аз съм го казвал тук неколкократно в това студио. България трябва да бъде свободна, независима, обединена и благоденстваща. Свободна какво означава? Означава, че трябва да бъде управлявана от българи, което сега и в предишните години просто не се е случвало. Няма пробългарска партия управлявала досега нашата държава от 10 ноември насам. Той преди 10 си беше така, но посоката беше друга. Беше на изток, сега сме много на запад. Всички, които са готови сега да влязат в правителството, са положили клетва по този начин, по който я полага канцлера на Германия преди да стъпи в длъжност. Подписва така наречения канцлерлист, което означава, аз признавам, че Германия е окупирана държава още от Втората световна война и до ден днешен не е свободна. Абсолютно доказателство за това е наличието на 608 американски бази на територията само на Германия, от 900 общо такива. Нашите хубавци, които сега постоянно един са кълне, че няма да влиза, друг казва, че чака да го поканат, но те преминаха през американското посолство и там се заклеха, че влизат в правителството, задължително ще го направят и ще изпълнат 4-5 неща, които им бяха поставени като задачи за изпълнение. Тези неща, за които те са обещали, Възраждане е категорично против. Ваксини, зелен сертификат, мерки, зелена сделка, Македония, атомните ни централи, всичко това предстои те да се опитат да го решат с отрицателен за родината ни знак. Ние сме категорично против това и ще се противопоставим по всякакъв начин. И законен, ако трябва, и незаконен. Ние сме вътре в парламента с малко хора, 13 човека, обаче вънка са хиляди. Така, аз това щях да ви питам, как ще се преборите с останалите партии при условие, че виждате ли някои от формациите, които изповядват вашите идеи и вашите виждания? Аз не виждам такива. Има леки зачатъци, и то не в партия като цяло, а в отделни личности, но там в Народното събрание се сравняват позиции на партия, а не на личности. Ние сме вътре като партия, ще следим всички кой какво говори, ще следим какви законопроекти се предлагат. Ние също ще предлагаме, това право не може да ни отнеме никой. Разбира се. Никой не може да ни отнеме парламентарния микрофон, а това е много голяма сила. Това беше една от целите ни и ние я постигнахме. Ние ще разказваме на хората какво се върши вътре, не само в пленарна зала, а и в комисиите. Защото ние имаме право на членство, имаме право и на председателски места в комисиите, имаме право и на заместник-председател на парламента. Изобщо деня, в който стават тия разпределения по ръководството на събранието и комисиите вътре, ще покаже на хората какво е отношението на другите към нас. Съответно ще видят и нашата реакция. Реакция срещу нас има не само вътре.
ние станахме свидетели на един безпрецедентен акт. Събраха се 20-30 неправителствени организации, които до една се финансират от чужбина, които изпратиха позиция до всички парламентарно представени партии с едно единствено искане. Какво? Възраждане да не съществува вътре в парламента. Защо? Пълно игнориране, защото нашето говорене било такова, че застрашава нашата евроатлантическа ориентация, членството ни в Европейския съюз, а оттам застрашавало и националната сигурност на държавата. Всъщност това е едно повторение на войната, която водеше с нас организираната престъпна група, която не знам защо се нарича прокуратура. Тя беше водена година и половина и ние тази война я спечелихме. Още една благодарност изказвам на тези, които направиха списъка на тези неправителствени организации. Те просто ни облекчиха. Този списък ще ни свърши много добра работа и ние ще постъпим с тези организации точно така, както се постъпва там, откъдето идва тяхното финансиране. Тяхното финансиране идва от Съединените щати и ние с леки изменения ще приложим американския закон за чуждестранните агенти. И тогава аз искам да чуя демократичния вой, защото този закон се прилага и в Русия. Това означава, че всяка една от тези така загрижени за говоренето на възраждане на правителствени организации трябва да бъде регистрирана по този закон и всички пари, които получава отвън, да бъдат облагани с във всички случаи над 50% данък. Което е резонно. Не, ние може да го направим и 90. Когато Възраждане управлява, а това е нашата цел, Възраждане няма за цел да вкара 10-15 човека в парламента и да каже, ние свършихме много голяма работа. Не сме свършили още никаква голяма работа. Задачата на Възраждане е да управлява самостоятелно нашата държава. Когато това се случи, а това се случи много скоро, защото хората сега и тези, които не искаха да видят, и тези, които не искаха да чуят, ще го направят и ще видят ние за какво се борим. А ние ще разказваме с факти и документи какво правят другите, които са вътре в парламента. И тогава хората много добре ще направят разлика между Възраждане и останалите. Защото ние говорим за системни партии. Всичко, което не е Възраждане, е системно, което означава вредно. Разбрах. Така като ви слушам, ми хрумва въпроса дали сте говорили вече с хората от Възраждане, при какви условия и дали изобщо биха подкрепили правителство в този състав на Народното събрание? Ние наблюдаваме така наречените преговори. Сега. Как ви се струват? Струват ми се като един доста добре замислен камуфлаж. Това е един театър. Малко като реалити ми изглежда. Сега, аз преди малко казах, че има поставени едни задачи от Херо Мустафа. Сега тези задачи се предъвкват с още доста други. Всъщност сега им дават бял свят. Използват тези преговори, за да официализират това, което са обещали. От това, което са обещали, аз казах, че ние сме категорично против. Може ли да бъдем за ликвидиране на нашите топлоцентрали? Това е изключено. Те искат да занулят нашата енергетика. А икономика и държава без енергия няма. Те искат ние да не строим атомната централа в Белене. Те искат ние да се движим като роботи с зелен сертификат. Това просто не може да се случи.
Сега започват да говорят, че виждате ли, да, може да се вакцинират и съвсем малките деца. Ми това просто няма да стане. Ние ще употребим цялата сила на закона и ако тя не ни стигне, ще използваме и тази, която е извън него. Но това нещо, категорично, Възраждане няма да допусне задължителна вакцинация и вакцинация на деца. Това трябва да им стане ясно. С комфорта, който имаха досега в Народното събрание, е приключено. Този комфорт вече липсва, защото ние, Възраждане, сме вътре. И това нещо повече няма да го позволим. Тоест да очакваме неочакваното, както се казва, още от първия пленарен ден. Неочаквано е за тези, които не са чели програмата и не са ни слушали по време на кампанията, но нашите хора, точно тези, които гласуваха за нас, нашите членове, нашите симпатизанти, точно това очакват и те ще го получат. А когато те го получат, другите, за които стана въпрос, ще си го получат, защото ние няма да допуснем някой да се измъкне без да си е платил националното предателство. А да кажеш, че трябва да се ликвидират нашите централи, ликвидираха ни армията, ликвидираха ни здравеопазването, ликвидираха ни образованието, сега искат да ни ликвидират валутата, последното, което имаме от национален суверенитет. Това е национално предателство. За това нещо се плаща. Разбрах. Много ми интересно ми е да минем на регионално ниво. Ще видим какво ще се случи в парламента. Наистина ще е интересно. Ще го проследим. И ще проследим и речта на лидера ви. Предполагам, че ще има новина след това. Добре. Някой от вашите колеги, така да го наречем, макар че вие бяхте конкуренти по време на предизборната кампания, говориха дори в нашето студио за едно обединение на депутатите от Северозапада, от Видин, за да се работи за региона. Е ли е възможно това според вас, познавайки, може би, всички от кандидатите, които влизат там? Интересен въпрос. Според мен е възможно. Възможно е, защото те са вътре, обещавайки неща, които знаят. Едни знаят, че не могат да ги изпълнят. Просто защото са там като статисти. С тях, както и с нас, никой не иска да разговаря. Нито с ГЕРБ, нито с ДПС. Едното е организирана престъпна група, другото е антиконституционна партия. Значи тези просто ги изключваме. Но вътре в парламента те могат да се съберат по простата причина, че отговарят с главите си това събрание да се поддържа и това правителство да поработи, докато изпълни задачите, които Херо им е поставил. Значи на тази база, на антибългаризма, те могат да бъдат обединени. Това, че са обещали, че ще направят чудеса за Северозапада и конкретно за Видин, аз не вярвам. Видяхте ли? Поживил му Видин. Така, видяхте ли реалистични обещания от платформите на местно ниво? Да, реалистично обещание е обещание. Някой казва, че културно отказва. Не, има неща, които наистина трябва да се натисне за тях, които касаят Видин и региона. Значи ние крайно време е да имаме нормален път до София. Това, по тази тема, ако има разминаване между четиримата вътре в парламента, това ще бъде предателство към Видин и Северозапада. Значи по това трябва да се държи много здраво. На този край трябва най-после правителство и парламент да обърнат внимание, защото такова от 40 години липсва. Този край е просто захвърлен. Аз имам чувство, че тези, които са ни управлявали досега, си мислят, че границата на България мина някъде около Мездра, Мездра, Червен бряг, Плевен и въпросът приключва на там, няма нищо, там е някаква дупка.
Нещо, има нещо вярно в това, което казват. А пътя е важен. Сега, не искам да се връщам на тази трагедия, която медиите националните, става въпрос, преекспонираха много. Но пък случи се и показа, че ние нямаме никакви различия с така наречения македонски народ. Това не е македонски народ. Ние сме един народ в две държави. Но ние ще се противопоставим категорично на даването на съгласие сега Македония да влезе в преговори за членство в Европейския съюз. Защо? Защото нещата, които говорят просръбските македонски управници, касаят нашата история. Ние нямаме никакви различия с тази сега държава, освен на историческа тема. Този народ в един момент, и аз ви казвам, че това ще бъде много скоро, ще живее в една държава, защото сегашната ситуация е ненормална. Ние във всички случаи, когато аз казвам нашия национален идеал, България свободна, независима и обединена, ние точно това имаме предвид. България граничи със себе си. Ние трябва да изправим тази историческа грешка. Не може да оставим този народ там да бъде асимилиран, тъпкан и да му бъде обръщано наопаки националното самосъзнание. Съгласен съм с вас. И кратка равносметка, казахте, че не сте доволен от резултата във Видин. Каква беше причината да не сте доволен? Защото видяхме пък една друга партия, сега да не правим реклама, че почти без никаква кампания влезе кандидата в парламента. Повечето от хората дори не са го виждали. Ами, аз съм го виждал, защото се оказа брат на моя приятелка. Запознахме се. Да, нямаше кампания. Нямаха плакати и ние нямахме. Ние имахме 300 плаката. Да, но вие сте навън, обикаляте. Да, ние бяхме навън при хората. Вижте, аз това го отдавам на вече не знам до кога продължаваща. Това си е чиста глупост на българина. Появява се новия месия. Да, как се гласува? Появява се новия месия и българина, макар че ние обяснявахме през цялото време какво представлява. Това не е партия, това е проект. Това е проект на американската държава в България. Финансиран, добре измислен, смазана машина, всичко е на 6, те влизат. Защо? Защото българина обича да настъпва мутиката. Винаги си мисли, че тя ще го удари малко по-настрани от предишния път. Аз не мога да си представя, нали, как ще гласувам за някой, без дори да съм го чул, какво мисли да направи. Е, това аз наричам глупост. Нали, все макар и малко, един от кандидатите използваше Фейсбук, правеше си собствен коментар. Вие използвахте, освен нас, разчитахте на хората директния контакт. Да. Всеки имаше нещо, докато там никога нищо не се чу през целия месец. И въпреки всичко, как нали става това? Спомняте екзотичното появяване на така наречения цар. Да. Той дойде, обеща, че ще ни оправи за 800 дни, за и по-малко оправи, от тях оправи себе си. Да. Ние го отнесохме. После се появи един проект на две германски фондации, който беше кмет, главен секретар, министър-председател, хората няколко пъти настъпват тая мутика. После се появи Слави. Същия бум, айде да кажем, на Слави кампанията продължава 20-30 години. Да, да, да. Нали, няма такава кампания, но се видя, че такава кампания в национална медия може в един момент да те изстреля на първо място. Ей, какво се получи? Нашите приятели в Америка имат такава приказка. Step by step. Ние сме вътре. Ние сме вътре и всички трябва много да внимават и да ни наблюдават. Защото с нас няма да се случи това,
което се случи с един друг местен, бих казал, проект на хора, които им се искаше да влязат във властта, ползвайки енергията на площада. Те ни завариха там, когато си инсталираха уредбите. Да, да, да. После се самообявиха за хората от протеста. Не партиите, защото те не бяха и партия. Но те ни завариха там. И после стана политически проект. Да, после стана политически проект. Тя танцува едно лято. Вместо ние идваме, ние си отиваме и въпросът приключи. Възраждане е вътре и повече няма да излиза от там. Ние ще ставаме все повече и повече. А вие за това ли тогава се отдръпнахте от протест? Ами, ние сме интелигентни и възпитани хора. А с нас се държаха нагло. Един от тях седеше зад кордона полицай и сочеше точно кого да бият и кого да пръскат. Един от организаторите? Един от тези, които държаха много крепко по сталински микрофона на една платформа с големите говорители и който си позволява да нарича Възраждане сборище от нацисти. Ние това сме го чули. Има и записи. Няма да го забравим и той ще си го получи. Ние не сме нацисти. Но неговото говорене е нацистко. Разбрах. Добре, успех ви желая в това начинание и ще ви очаквам отново в студиото. Що ме поканите? Благодаря. Координаторът на Възраждане в Видин, Валери Сираков, ни беше тази сутрин на гости. Сега следват реклами, новини и всичко останало до края на предаването. Останете с нас. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 на живо!